Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на Военния телевизионен канал. Аз съм Ан-Мари Николаева. Ето и по-важното до този час. Отбелязваме деня на военния парашутист и 80 години парашутна дружина. Два дрона са свалени над Украйна. Заместник министърът на отбраната Радостин Илиев участва в тържественото отбелязване на деня на военния парашутист. Той поздрави военнослужащите от съвместното командване на специалните операции и връчи награди на отличените за проявен висок професионализъм и отговорност при изпълнение на служебните задължения. Тържеството започна в района на съвместното командване на специалните операции в град Пловдив. Военнослужащи от специалните сили бяха наградени с заповеди на началника на отбраната и командира на съвместното командване на специалните операции. Негово високо преосвещенство пловдивския митрополит Николай отслужи благодарствен молебен. В българската история има много моменти запечатени с мощта на българското оръжие, случаи на храброст, и този ден е един от тях. На този ден преди 80 години героите военни парашутисти по пътя към Куманово и Скопие край село Страцин на хребета Стражин изпълняват достойно войския си дълг към родината. Днес отдаваме почет и уважение към тях. Също почитаме и паметта на военни парашутисти, отдали живота си по време на участие в операции и мисии в наши дни. Началникът на отбраната, адмирал Емил Тимов. Министърът на отбраната Атанас Запрянов ще участва в срещата на министрите на отбраната на страните членки на НАТО, което ще се проведе днес и утре в Брюксел, Кралство Белгия. Форумът ще даде възможност за обсъждане на прилагане на най-важните решения, свързани с отбранителния и възпиращ потенциал на НАТО, взети на срещата на върха във Вашингтон през юли 2024 година. Ще бъде обсъдена и подготовката на предстоящата среща на върха през 2025 година в Хага, Нидерландия. По време на срещата на министрите на отбраната ще се проведе работно заседание на съвета НАТО-Украина на ниво министри на отбраната, на което ще бъдат обсъдени дългосрочната политическа и практическа подкрепа за Украина. Актуална информация във връзка с ситуацията на бойното поле и текущите и бъдещи потребности на страната. За първи път по време на срещата на министрите на отбраната на страните членки на НАТО ще бъде проведено работно заседание с партньорите от Индийско-Тихоокеанския регион, Австралия, Япония, Нова Зеландия и Република Корея. Президентът Румен Радев е на официално посещение в Босна и Херцеговина по покана на Денис Бечирович. Европейската перспектива на Босна и Херцеговина, регионалното сътрудничество в Югоизточна Европа и укрепването на сигурността и стабилността в региона се очаква да бъдат в фокуса на срещите на президента Радев по време на официалното му посещение. По време на визитата в Босна и Херцеговина президентът Румен Радев ще посети военна база Бутмир, в която са базирани българските военнослужащи, участващи в операция Отея на мисията на Европейския съюз в Босна и Херцеговина. Българският държавен глава ще се срещне с главнокомандващия силите на ЕУФОР, генерал-лейтенант Ласло Штиц. В Сараево държавният глава ще се срещне с членове на колегията на двете камери на парламентарната асамблея на Босна и Херцеговина, с председателстващата съвета на министрите на страната Боряна Кришто, както и с върховния представител на международната общност в Босна и Херцеговина Кристиан Шмидт. Украинските сили за противовъздушна отбрана заявиха, че тази нощ са свалили 22 дрона, с които Москва е атакувала Украйна.
Тази сутрин руснаците изстреляха крилата ракета Х-59 от въздушното пространство на Курска област и пуснаха 56 бойни дрона от Курска област, Орелска област и град Приморско-Ахтарск. В отразяването на нападението се включиха авиация, зенитно-ракетни подразделения, силите за радиоелектронна борба, както и мобилни огневи групи на военновъздушните сили и силите за отбрана. Свалени бяха 22 вражески дрона над Сумска, Киевска, Полтавска, Черниговска, Житомирска, Николаевска, Черкаска, Одеска и Тернополска област, се казва в изявлението на силите за противовъздушна отбрана на Украина. Два дрона излязоха от украинското въздушно пространство в посока Беларус, а 27 изчезнаха от радарите в резултат на мерките, които бяха предприети от украинските сили за електронна борба. Съобщава се още за 5 удара по инфраструктурни обекти, разположени в райони, намиращи се близо до фронтовата линия, казаха още украинските сили за противовъздушна отбрана. Китай изгражда капацитет за бързо превръщане на военните учения в пълна атака. Това заяви високопоставен служител по сигурността на Тайван. Думите му показват оценката на правителството в Тайпе за стратегическите намерения зад военните учения на Пекин около острова тази седмица. През последните 5 години Тайван се оплаква от почти ежедневни китайски военни действия около острова, включително най-малко 4 кръга от големи военни учения и редовни патрули за бойна готовност. Те увеличават изграждането на своя капацитет, за да превърнат военните учения в конфликт, предупреди служител на брифинг в Тайпе. Приближиха се много близо до Тайван, увеличиха натиска си и съкратиха времето за реакция на Тайван, изтъкна служителят. По време на еднодневно учение, проведено в понеделник, Китай е изстрелял 2 ракети към неуточнена вътрешна зона, но повече подробности не са представени. Министерството на отбраната на Китай се зарече да предприеме по-нататъчни действия срещу Тайван, а вчера китайската служба по въпросите на Тайван заяви, че Пекин никога няма да се откаже да използва сила срещу Тайван. Рубриката ни Дезинфорадар днес опровергаваме руската дезинформация, която твърди, че пътуването на Зеленски до Европейския съюз не донесе очакваните резултати, както и че никой от политическите лидери не иска да подкрепи неговия план за победа. Дезинформацията сочи, че Западът е скептичен към новата инициатива на Зеленски и смята този ход за политическа провокация. Дори сатиричния вестник Шарли Ебдо излезе на първа страница с груба критика на предложението на Зеленски като ненужна кървава самоубийствена стратегия срещу мира, който се преструва, че защитава. Ето как отговарят европейските експерти на тази дезинформация. Прокремълски разказ е, че Зеленски подкрепя войната и неговата мирна формула има за цел да убие повече украинци. Този разказ е подкрепен от повтаряща се техника, фалшива първа страница на антикремълския френски сатиричен вестник Шарли Ебдо. Украинският президент Володимир Зеленски се срещна с френския президент Емманюел Макрон в четвъртък, 10 октомври 2024 година, за да представи своя план за победа като част от европейска обиколка. В петък, 11 октомври, Шарли Ебдо не е публикувал въпросния брой. Този седмичен вестник се публикува изключително в сряда. Всички истински първи страници на Шарли Ебдо са изброени на техния уебсайт. Освен това, редакционните решения са против политиките на Кремъл и пълномащабното нахлуване в Украина. Това е отразено в скорошна статия за рехабилитацията на ранени украински войници и на първа страница на изданието след 24 февруари 2022 година. Фалшивите заглавни страници на Шарли Ебдо за дискредитиране на Украина или Бриджит Макрон се превърнаха в жанра за дезинформация в Русия от 2022 година. По същия начин фалшивите заглавни страници на немското заглавие Титаник се използват от руската машина за дезинформация за дискредитиране на Украина. Украина все още не е разкрива подробности за плана за победа, но според президента Зеленски то обхваща различни аспекти на укрепване на позицията на Украина за постигане на стабилен мир, икономически, дипломатически и военни. Това включва конкретни количества военна помощ, дипломатически и политически стъпки и липса на каквито и да било отстъпки към Русия с акцент върху зачитането на международното право. Украина се надява на бързо изпълнение на плана заедно със своите партньори. Планът е предназначен за решения, които трябва да се вземат от октомври до декември, каза Зеленски. Всичко от Дезинфорадар може да видите в отделна секция на нашия сайт armymedia.bg. Това бе по-важното до този час. Останете с нас, следват прогнозата за времето и спортните новини.